И съжалявам за това объркване, но... Да, не бе, то се спира теб. Да. Нали, защото снимаме с Бъдикам. Бендикам. Добре. Бендикам. Бендикам. И... Ендермен. Еми, бядай. Аз няма да гледам. Да. Аз викам да отиваме нагоре. Не има. Аз имам почти стака има. Окей, трябва Ще да стигне върнеш за някои бонус. бонуси. Ай, давай нагоре да отивам. Ама аз забравих пътя съм дето. Ти? Аз също. Добре, хора. Ще копаем нагоре, аз копая нагоре. Окей. Ще ми се щупи кирката обаче. Аз имам също. Чай, и аз идвам. Къде си? Не знам. Ами аз съм тук при една лава. Да, бе, добре. Ето та. Идвай насам. Тук има злато. Ще не стигне ли камъка? За какво? Ами, за да се скачвам нагоре. Да. Дано да е по-малко от 56 купчета. Шест кирки направих. Окей, дай ми няколко. Опа. 32 лазури. 32 лазури. Ето. 4. О, thanks. Ай, давай, копай нагоре, човек. Виж сега, копаеш нагоре, отгоре ти пада... махни се. Копай от другата страна. Отгоре ти пада камъка. Копаеш нагоре ти. Колко камък имаш? 6. Аз ще кажа къде сме. Ние сме много... Не сме много добре. Колко да намерим диамант. Чупим се кирката. Какво става, Джеле? Какво да става, чуп? Ако не ти стига камъка, казвай. Аз имам много. Ами... Сега да не се падне в морето само, че ще трябва по... И ще бушвам пакета. Не, то в джунглата не знаеш, че няма море, там има реки. Да, бе. О, фак. Кол? Какво? Нищо. Гледам нагоре да няма лава. Ти къде отиде, бе? Аз съм по-долу. Чай ще помогна. Давай нагоре. Давай нагоре. Чупи. Чупи още малко. Ще фърля... Коста! О, супер, 26. 5 минути мога да се изкача. Аз имам повече. По-малко. Хайде, бе. Още сме на 60 минути. Тази дървена кирка много здрава и не се чупи. Гати дървената кирка. Тя да не е стоманена. енчантната. Не. Нямаме енчантната. Аре, най-после няма да излезе. Аре, тъпа кирка. И отгоре съм. Малка му гравел. Тъпия гравел. Аз съм отгоре вече. Има ли още гравел? Тук някъде, защото... Чупя надолу. Така! Не ме пука дали има гравел. Още съм в джунглата съм. Ма не знам по-точно къде. Как се намерим къщата, бе? Търси големият клан.
стреля от пръст. Как ще го мина? Шукни се кръвта. Как ми минавам? Жив съм. Пасе! Пасе! Убий тъпото прасе, гладен съм. Аз съм по-гладен. Да бе. И съм на по-малко живот. То пусна 2 тъйчи. Засех по една. Къде си? Напредета ни. Здрасти! Абе, ние от тук не минахме. Гледай нагоре! Лагва ли ти? Ма. Тарзан! Тарзан пада! Не, слиза надолу. Тарзан е, виж. Аз съм господина Слъка. Окей, да скачим на високо. Аз съм на високо. Еми, гледай на къде ни е къщата. Чакай да пусна на малко по... Чайчик, предвид от това, където копаехме, мисля, че къщата ни е нататък. Там, дето е планината, дето... Бе, следвай ме просто. Да. Да, трябва да минем планината. Не. Ей, тук някъде е. Не, тук нямаш толкова здраве. Ето, той го минахме. Не се ли сещаш? Първи епизод. Като го минахме. Тая планина бяхме минали. Ела от тук да я минем. Оставя, идвай насам. Абе, насам не е къщата, насам е къщата. И как се покачим? Те сме раки се навън. Добре бе, воло. Не се покачих. Шмат. Шматка си ти. Ей, тук се сещам. Ето и тук. Ето. Оу! Здрасти. Чао. Ей! Благодаря за пътя. Махни се, бе! Махни се, човек. Ай, не ме би, бе, ей. Не ме би да не те изкопа, не ме. Приятел. Абе, ти ли? Защото аз имам инструментите, нямаш. Окей. Да прибивам, не знаеш. Окей, започваме. Няма фанеш. Тогава ще се убил. Ами да, човек, ние загубихме къщата. Там какво имаш? Нищо. Пак беше нещо. Не, чакай, ще пробвам. Хом, не става. Хом направо. Какво аз сетнах? Сет хом. Нищо. Да. И ще спрем за малко клипа. И здравейте, отново сме ние и този път си намерихме холма. И намерихме си айтемите. Аз нали бях умрял. Повече няма влизам в тази дупка. Да. Аз намерих мина. Не мина, ами динки. Доста по-различно е. Гледай се. Сега ще печем. Айрана. Имаш ли айран? Да, едно. Слагай го. Но човек трябва да изяме една димка, защото иначе... Аз имам 4. Нищо ще взема. За 7 димки. Кофър ще направя също. Тук. И по средата... Да, нали? Да. И ти останалите. Аре, не мога за сега. Как се бе, то се правеше. Аз имам сидове. Ама са на какао. Я ми ги дай ми ги. Трябват ми. Не, дай ми другите си. Няма други ети. Не ми трябва.